Здравейте, пичове! Днеска ще играем на Brawl Stars, но аз трябва да се правя на слаб. Да, това е втора част и втората част. И предния епизод стигнахме до 6-то ниво от 10-то, където трябваше да трябваше да умреме най-много към 4 пъти. Това беше невъзможно. Така че, аз знам с кой да играем. Ще играем с Кланси, защото той и с него се стреля много трудно и така могат да ме убият по-бързо. И дано сега да са силни, не, средни. Що за той си е някак си малко слаб. Има Франк, има Едгар, има и Бери. Това е странно. Аз тя напред. Да. Барли. Yes, първи убит съм аз. Yes. Радвам се. Биго, бягай! Както му. Това е много трудно, защото се играят някакви боски. И да. Моля те сега да са някакви по-лесни, да оставят всички. Нани има. Това е някак си доста труден. И пак игра със същия броуър. И ако умра, няма смисъл. Ауч. Бягай! Защо само мене? Охо! Здравей, пиленца, припад. Да ми пейте сладко. Не, беги, малко. Добре. Много е трудно, казвам ви честно. Това цялото видео може би няма да стигнем до 10-то. 10 ниво ще бъде не знам. Аз това не знам. Не мога да повярвам. Дори може би ще има 10 чаптери, може би. Това ще бъде много трудно. 6. Окей. Охо, има двама. Наблизо няма да се опитвам. Ама ти си по-силен. Давай, малък. Майко, убиват ме. Страх ме от тебе. Да, това е много трудно. Защото ти трябва да се пазиш, после трябва да мън. Лесна работа много. Аре, убий Брок. Аре бе, страхлив ли си? Какво си бе? Страхлив чумалък. Добре, сега няма да се самоубия. Това ще бъде трудно. Склон си. Умрях.
Аре бе, моля, не бягай за живота си. Умрях само 2 или 3 пъти. Това е наистина много трудно. 2 или 3 пъти. Окей. Митик. Митик, герой искам. Сериозно ли бе? Тъкно си мислих, че Legendary ще бъде герой. Както. Каква е та богомолка? Тук има Гъми Бер, има богомолка и какво друго? Има и говна. Най-вече и говна има. И соно цел сахтим и 80 кар дем бабтюм бибитно бабтюм ми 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 ми. Сам малко да ме убие. И 80 кар дем бабтюм бибитно манхабтюм ни ми ми. Прето аз си използвам супера. Да. Що слабите знаят какво означава супер. Аз съм умря един път. Няма един път. Yes. А ти защо там се криш, бе, богомолко голямо? Да е срам. Знам нещо. Ще игра на Social Down. Защото е по-трудно. Охо, има да ме... Има да не ме... На Dual Showdown имам... Знам едно нещо. Не. Браво. Окей. Трябва да слушате мене, защото аз знам един трик, който ще ви спаси живота. Опа, извинявай! Не! Умирам. Край. Умирам. Не! Окей. Манан, демон, манаман. Гувно. Но си ми гаден. Да. Не. Получавам това. Окей, да получавам. Като гледам тази поредица, мисля, че трябва да се достигне до 6-то ниво. И да, абонирайте се. Аз съм тия. Бробол. Аз съм мега слаб на Бробол. И ще играя на Бробол. Да. Окей, it was me.
първото ми умиране. Не. Умирай. Умирай. Не. Лесна работа, бе. Не. Мен няма значение. Защото аз, ако загубя, то... да. Чакай, аз умрях само един път. Не. 2-3 пъти май умрях. Добре, трябва да умра сега 2-3 пъти. Да, и почваме. И свършваме класацията. Не. Аре, ще бъде до 6-то ниво. Всичко, защото е мега трудно до 10-то. Първото ми умиране. Така. Втори път умрях. Не им се давайте. Дайте бе, чове. Там имаме един бич. Давай, тапак. Ей! Радвам се. Калин, драгевката. Шишкала папе. Измислих си ново име. Калинката. Умрях. Не чакай, май 4 или 5 умря. 3, 4, 5. Аз умрях 5 пъти. Окей, хора, абонирайте се за канала, че такива яки видеа само в Кристофър Градинарски Дебелавски ще видите. И от мене